Уважаеми зрители, отново сме в студиото Нутро в нашия град с следващата тема от предаването. Как ще се развива най-старият български черноморски курорт и какви са очакванията за летният сезон тази година, ще разберем в навечерието на празника на светите равноапостоли Свети Свети Константин и Елена от госпожа Елена Косева, изпълнителен директор на Свети Свети Константин и Елена Холдинг АД. Добро утро, госпожо Косева. Радвам се така, че ни гостувате в навечерието на празника, който е ваш личен празник. Добро утро на вас и вашите зрители. За мен е удоволствие да приема поканата ви. Гостувате ни, броени ни след официалното откриване на новия туристически сезон. Имате ли така вече гости в комплекса? Да, първите туристи, които са записали летни пакети, вече са при нас. Свети Константин и Елена е и целогодишна дестинация, така че и преди това се радвахме на посетителя. Как би могла да се увеличи заетостта в крилата на сезона? Разчитаме изключително много на институционална подкрепа, като се обогати събитийния календар с фестивали, концерти, други събития. Също така популяризирането на историческите ценности, които нашия град притежава. И разбира се, не на последно място, очакваме реализацията на усилията на община Варна в разработването на възможност за подпомагане на чартърни полети, които да бъдат в крилата на сезона и евентуално да увеличат заетостта в този период. Освен, че е най-старият черноморски курорт, Свети Свети Константин и Елена е най-зеленият такъв. Как смятате да развивате курорта за бъдеще? И за бъдеще? За нас приоритет в развитието и формулирането на продуктите, които прилагаме, са природните дадености, които са уникални за нашия курорт. Климатичните и атмосферни условия, които са в района, повлияват изключително добре респираторни заболявания. Радваме се на природното богатство на 7 минерални извора. Минералната вода повлиява изключително добре заболявания на опорно-двигателния апарат, както и на мускулни и други травми. Така че, освен традиционно наложените популярни морски почивки, в които гостите ни се радват на благата на нашите плажове и море, ние обогатяваме предлагането си и влагаме усилия да се популяризираме и с допълващи спа пакети, в които се съчетават всичко това – слънце, море, минерални води, въздух, природа. В този ред на мисли тази година Свети Свети Константин и Елена ще бъде домакин на Конгреса на българските спа асоциации. Какви са възможностите за развитието на спа туризма в комплекса, да ни кажете? Възможностите са с доста голям потенциал и разчитаме изключително много на съвместната си работа с експерти и специалисти от Европейската спа асоциация. Предвид съвместната ни работа е поканата към експерти, както по отношение на иновации в самите спа процедури, така и по отношение на иновации и последващи възможности в маркетинговото представяне на дестинацията. Разчитаме, че Свети Константин и Елена и град Варна ще се наложат в спа картата на България и Европа все повече и повече. Какви са възможностите за привличането на по-платежоспособни туристи? Разбира се, основният фактор е утвърждаване на качеството на туристическата услуга. Ние сме постигнали доста в това, но има какво да се прави. Както и по-рано в разговора упоменах, задължителното обогатяване на възможностите на престоя на гостите с културни събития, с последващи посещения на исторически паметници, с възможности за допълване на продукта с спа и релаксиращи терапии. Най-вече реклама. Разбира се, структурата на собствеността в туризма не позволява индивидуалните частни инвеститори да могат да се конкурират с агресивните, дори би ги казала, или особено големи рекламни кампании на нашите основни конкуренти. Затова надяваме се, че работата на Министерство на туризма, на община Варна ще помогне налагането на Варна и на Свети Константин и Елена, както и на Златни пясъци, в нашите пазари. Имате ли проблем с кадрите в туризма и какво е необходимо да се направи за подобряване качеството и компетенциите на хората, заети в туристическият бранш?
Да, за съжаление продължава все още тенденцията за недостиг на работна ръка в нашия отрасъл. Със сигурност бранша е изключително активен в диалога с всички институции и така основните неща, които можем да обобщим от мненията, които се обменят в различните дискусии, са това, че едното от нещата, което би подпомогнало, е това в образователните програми, както в средното, така и в висшето образование, да залегнат задължителни стажове. Практиката има двояко влияние. От една страна, квалификацията на обучаващите се ще бъде много по-добра. От друга страна, времето, през което те осъществяват занятията си в нашите обекти, ще позволи ние да имаме насищане на работна ръка. Вече има първи симптоми. Обсъждат се възможностите за въвеждане на дуално обучение в средното образование, в квалификации и готвачи и други такива. Разчитаме на разбирането на институциите и на нормативните промени за това. В тази посока работите ли с колежа по туризъм във Варна? Работим с всички учебни заведения във Варна, които имат специалности, които удовлетворяват нашата сфера и се надяваме, че резултатите от нашата съвместна работа много скоро ще бъдат все по-големи. Според вас, значи, практиката е изключително важна, нали, освен теорията. Да. Вие, освен изпълнителен директор на Свети Свети Константин и Елена Холдинг АД, сте и управител на фондация Свети Свети Константин и Елена. Да кажем, кои са основните приоритети на благотворителната дейност, която реализирате? Успешно развиваме дейността си чрез изкуство да подпомагаме деца в нужда. Години наред подкрепяме всички институции за деца в неравностойно положение на територията на град Варна, както и интерната в село Кривня. Успешно се развиват и три стипендиантски програми. Също така, новата линия, която установихме от последната година за пленери, които реализираме на територията на Свети Константин и Елена, също дава своите чудесни, красиви резултати. Какви събития сте подготвили за отбелязването на деня на Свети Свети Константин и Елена, който е утре, на 21 май? Да, от днес стартират събитията, с които ще отбележим нашия празник. На вниманието на гостите и на гражданите на нашия курортен комплекс вече са експонирани 6 скулптури от дърво, които бяха реализирани през месец май в рамките на втория пленер по скулптура на открито, докосване до природата, реализиран с финансовата подкрепа на фонд Култура към община Варна. Днес също така ще бъдат експонирани и резултатите от въркшопа на студентите от Варненски свободен университет, който се реализира в рамките на Майския фестивал, 9-то издание, който е на тема история и архитектура на курортния комплекс и представлява реализирани ескизи, които също ще бъдат представени. Разбира се, утре в същинския ден той ще започне с света литургия и литийно шествие, която ще се реализира в манастира. След това имаме празничен концерт, отново с нас духовия оркестър към военно-морските сили, танцовия ансамбъл на Варненски свободен университет, много детски състави и на 22-я традиционния детски празник с конкурс за рисунка, който също ще се проведе на открита сцена от 14:30 в курорта. Очакваме всички граждани и гости на курорта да се радват на тези събития. Ще има забавление и за деца, и за възрастни. Как се казва, един истински празник ще се получи. Госпожо Косева, аз ви благодаря за това гостуване и ви пожелавам успех.